Здравейте, приятели! Аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Ние се намираме на територията на магазин Vitamin World. Магазин, в който може да намерите огромно количество хранителни добавки, спортни храни, биохрани, аксесуари и накрая, разбира се, самия мен. Вече е краят на май месец. И най-често чуваната дума при мен е думата Fat Burner. Това, разбира се случва на другите места, които приличат на това. Което предполага, че днес, разбира се, ще говорим за Fat Burner. Първо малко пояснение какво означава думата Fat Burner. Понятието всъщност Fat Burner. Понятието Fat Burner означава горящ мазнини. Самите фетбърнери се делят на групи, така наречените липотропни фетбърнери, така наречените термогенични фетбърнери и така наречените диуретици. Всички те имат способността по един или друг начин да ни избавят от излишните количества мазнинки, липотропните фетбърнери, вкарвайки мазнините в работа и ние съответно, правейки физически упражнения, ще горим повече от тях. Термогеничните фетбърнери повишават температурата на нашето тело и поддържат обмяната ни по-бърза. Разбира се, това е пряко свързано с загуба на килограми. И накрая остават диуретиците, които изваждат така наречената плитка подкожна вода и също имат пряко отношение към загубата на килограми. Разбира се, в днешно време съществуват и формули, които са съчетани от всички тези липотропни, термогенични и помагайте диуретици. Но днес искам да ви покажа един тотален фетбърнер, един тотален термогеник на фирмата Powerfood. Мощна формула за горене на мазнини, мощен термогеник, който няма да остави на мира мазнинките ви нито за миг, докато го употребявате. На външен вид, на пръв поглед, стандартна формула, но много добре подредена и много добре работеща. Та за вашите мазнини ще се погрижат, за да не ги видите скоро, ще се погрижи един термогеничен комплекс, който е съставен от, на първо място, синефрин. Познато вещество. Синефрина създава чувство на лек хлад в тялото. По този начин наложиме мозъка, че сме преохладени и естествената реакция на тялото е да повиши леко температурата на тялото, за да може да се затоплим. По този начин имаме първо ускорение на метаболизма на обмяната на веществата. На второ място в този комплекс гуглостерон. Гуглостерон е едно, доколкото аз знам, едно индийско растение, което изглежда като декоративно с едни прави листа, но пък гуглостерон, екстрактът от гуглостерон е пряко отговорен за правилната работа на щитовидната жлеза. Вие знаете, че щитовидната жлеза е пряко, ама пряко отговорна за правилната обмяна на веществата. Хиперфункцията на щитовидната жлеза ще ви държи в постоянен стрес и с много бърза обмяна, което е много лошо, защото постоянно ще имате сърцебиене. А хипофункцията, понижената функция на щитовидната жлеза, ще ви забавя обмяната на веществата, което пък, разбира се, ще направи хората, които имат такова заболяване, по-пухкави и по-едри. На следващата позиция е White Will Bark. Вещество познато до болка, което също има пряко отношение за повишаването на температурата. Разбира се, къде без вездесъщия кофеин. Кофеина поддържа по-бързо обмяната на веществата. Освен това има способността да окислява още повече мазнини. И в комбинация с синефрина, гуглостерона, значи синефрина, който поддържа, който залъгва мозъка, че сме получили преохлаждане, повишаваме температурата. Гуглостерона поддържа правилно производството на тироидни хормони.
White Willow Bark, разбира се, също пряк фактор за повишаване на температурата, и кофеина, който окислява голямо количество мазнини. А вие знаете, че колкото повече кислород в тялото, толкова по-голяма загуба на мазнини. Внимание, идва най-мощният фактор тук, така нареченото йохембе. Йохембето доказана билка, която има способността да гори мазнини в долната част на корема, паласки, седалище, вътрешна част на бедра, външна част на бедра. И накрая Гарсиния камбоджа, камбоджанска тиква, мощен антиоксидант и, разбира се, един много интересен и доказан метаболитен ускорител. Как да употребяваме Total Fat Burner на фирмата Powerfood? Фирмата производител залага на една капсула сутрин на гладно и една в късния следобед. Но аз ви казвам, взимайте 3 пъти по една на празен стомах и ще имате по-добри успехи. Разбира се, хората, които имат опит с термогеничните фактори, започвайте 2 сутрин на гладно и 2 в късния следобед, но това не е препоръка, която трябва да се изпълнява от всеки. Разбира се, само хората, които имат опит с термогеничните фактори, 2 сутрин, 2 в късния следобед. Разбира се, като проверите вашия толеранс, дали можете да употребявате такава голяма доза или ще се чувствате напрегнат. Още веднъж Total Fat Burner на фирмата Powerfood. Пропуснах да кажа, невероятно приятна цена на страниците на изгоримазнини.com, fatburner.bg и в най-якия сайт, който съвсем скоро съм убеден ще покори пазара, testosteron.bg. Това беше от мен. Благодаря, че бяхме заедно.